Горите по долината на река Канина в Западните Родопи са силно повлияни от човешката дейност. В горното й течение обаче има малко късче земя, убежище за дивия свят. Простиращият се върху площ от малко над 30 хектара поддържан резерват Тъмната гора съхранява в пределите си останки от съществувалата някога обширна девствена гора. Смесеното съобщество от ела, бук и смърч е устойчиво във времето, а силите на природните стихии оформят неговата нееднородна структура. Въпреки значителното количество загинали дървета, гората се намира в отлично здравословно състояние. В резервата обаче все още личат следи от дърводобив от времето непосредствено преди неговото обявяване през 1948 година. Стопанската дейност в миналото е причина за малкото количество мъртва дървесина в последен стадий на разлагане. Всички тези наблюдения сочат, че гората се намира в фаза на зрялост и се нуждае от още време без човешко въздействие, за да се превърне в вековна. Въпреки това обаче, тя има важна роля за опазването на биоразнообразието в района. Да се срещнем отблизо с някои от обитателите на поддържания резерват Тъмната гора. През студените месеци планината наглед е пуста. Някои от животните са мигрирали към по-топли места. Други са изпаднали в неактивно състояние. Когато зимата отстъпва място на пролета, се забелязва видимо оживление. За много организми започва размножителният сезон. Планинските водни жаби вече са хвърлили хайвера си в образувани от снеготопенето локви покрай река Канина. Миниатюрните стоящи водоеми кипят от живот. Някои от тях обаче се оказват недостатъчно надеждни. Тези хайверни зърна са обречени, но пихтиестата им маса ги превръща в удобно скривалище за други животни. Алпийският тритон също прекарва размножителния сезон в стоящите водоеми. По време на брачните игри между партньорите обикновено няма контакт. След ритуалите, мъжкият отделя слузест пашкул, наречен сперматофор. Той го закрепва върху камък или растение, откъдето женската го поема с клоаката си. Този ухажор обаче е прекалено настойчив и нарушава дистанцията помежду им. С
След края на размножителния сезон, алпийските тритони напускат стоящите водоеми и прекарват дните си скрити под листата и мъртвата дървесина в гората. Средата на лятото е ангажиран период за много птици. Това женско орехче само отглежда потомците си и е постоянно заето с тяхното изхранване и почистване. При гнездящите в съседство големи пъстри кълвачи, семейните задължения са разпределени по-справедливо. При тях и двамата родители се грижат за прехраната на малките си. Необременени от грижи за поколението, пастървите в реката ловуват единствено, за да задоволят собствения си апетит. Те често проявяват нетолерантност към себеподобните си, защото те са техни преки конкуренти за храната. Плувайки срещу течението, пастървите ловко улавят носените от водата безгръбначни животни, както и летящите ниско над реката насекоми. За гнездящите край река Канина планински стърчиопашки, насекомите също са важен ресурс. Малките на тази двойка вече са напуснали гнездото, но все още са твърде неопитни и възрастните птици продължават да ги изхранват. През лятото покрай реката цъфти ручейното омайниче. Горската постилка в тъмната гора също се изпъстря с разноцветни багри. Богатите на хумус почви и наличието на голямо количество мъртва дървесина са причина за богатото разнообразие сред гъбите, които се хранят, разграждайки мъртвата органична материя. По време на есенната миграция, крайречната растителност привлича много птици. В района на резервата, предпазливи животни като лещарките понякога се хранят и на открито в покрайнините на гората, тъй като човешкото присъствие е слабо. Отминава още една година от съществуването на резервата Тъмната гора.
Макар и малък по площ, той е своеобразен горски оазис в Дъбрашкия дял на Родопите и играе важна роля за опазването на биоразнообразието в района.